Здравейте, аз съм Анди и днес ще ви покажа най-новите неща, които аз притежавам. Този клип ще бъде колаб с Габи от Габис и да, нека да започваме. Най-новите ми неща са от Джъмбо и те са ето тази лента с ушички, която нямам от нея нищо подобно нямам от тези ленти и отдавна исках. Следващото е ето тази шнола с пеперуда. Много е свежа, мисля през лято да си правя коки, да си я слагам. И да, следващото нещо е ето това платно, на което мисля да направя картина. Може би ще я видите в следващото видео, понеже може и да правя видео как я правя, но не мисля. И с платното си взех и ето тези акрилни бои, които, да, комплект за рисуване с акрилни бои. Имаше и водни, но на мен ми трябват акрилни за това платно. И да, това бяха нещата ми от Джъмбо. Сега ще ви покажа нещата ми от 1 юни. Забравих да ви кажа цените. Значи, тази лента беше 1,50. Тази шнола, не знам, мама ми я взе. Платното беше 2,50 май. И този комплект, мисля, че беше 4 лева. И да, следващото нещо от 1 юни, което е с пари, понеже всичко, което бях правила на 1 юни и ми взимаха, бяха безплатни. Ето това герданче. Не мога, пише Анди и е по ръчна изработка. Беше 10 лева, но се струваше. Беше и с синджира. И всичко останало беше безплатно там и затова не мисля да ви го показвам, но ако остане време ще ви ги покажа. Следващите неща си ги взех само аз, защото бях на екскурзия без мамо и тати и бях с учениците ми на екскурзия. И да, сега ще ви покажа всичко, което си взех. Първото нещо, което си взех, беше ето тази химикалка. Тук пише Етер Габрово. Трябва да и се смени пълнителите, защото като почнете да пишете, тя спира в един момент и просто не е никак удобно за училище, ако правите диктовка или госпожата ви диктува нещо. Следващото нещо е ето този гланц, който е с розово масло. Много добре хидратира, омекотява страхотно, мирише много добре. И забравих отново да ви кажа колко струва тази химикалка. Тя беше... Сега ще ви кажа. Тя беше точно 4 лева, нещо подобно беше. А този гланц беше 3. Сега спомних, че тази химикалка не беше 4, беше 3 също. И това. Следващото е ето този гердан, който също беше 3 лева. И ето това герданче с буквата А, което отново беше 3 лева. И да. Следващото нещо, което е ново, ми е от Икея. Само едно е. И то е тази свещ с ягодки. Реших да сложа цветно тиксо с ягодки, защото все пак е с ягоди и се подразбира. Мирише страхотно, много хубаво мирише. Палила съм я само един път. И както виждате, има още много, така че ще си я ползвам дълго време. Това беше клипчето за днес. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао!